Ето сега, отваряме поредния подарък за баба Дора. Дай да видим какво е това. На 106 години баба. Ало, какво е това, бе? Много е красиво, бе. Да. Много е красиво. Много, много, много. Чудесно е. Що много упаковки, бе. Още. Честит 106-ти рожден ден, бабо Дора, и тук са те нарисували с тортата. Браво! Благодаря. Лаленца от хартия. Сериозно? Браво! Так му по-добре, че да са готовички. Изпратили са ти лукумче, вафлички, Ето така сега сме ги едем. круасанче. Ей, тук ще ги сложи. Кое каквото може. Децата. Чакай, сега има още неща. Букетчето много е хубаво. Много е хубаво. Много е хубаво. Много, много. Много е хубаво букетчето. Браво. Това е желание. Виж как са подготвили всичко. Това са деца в 3-ти клас. Това е по-маничко букетче с лаленца. Оле, бабче. Виж колко писма. От всичките деца имаш писма. Тук има още някакъв подарък. Пише, когато думите не стигат. Я да видим сега какво е това. Шоколад, на който пише 106-ти рожден ден на баба Дора. Да са живи и здрави дечицата и техния учител. Ето, учителка прекрасна, учител, млади хора, как се грижат за възпитанието на децата, да са добрички, да уважават старите хора. Прекрасно е, деца, прекрасно. И за учителите, и за децата. И всичко това, бабче, е изпратено от учениците от 3-ти клас при училище Васил Левски, село Коларово, община Петрич. Петрич, Боже, тия хора от цяла България, Да. от всякъде.